Здравейте, хора! Аз съм Плутко от Uber Gaming. Това е първият клип на Need for Speed Most Wanted и в този епизод ще се движим с Лексуса, който взехме от ТАС в миналия епизод. И сега ще имам да го тунинговам малко. Не знам още каква кола да се взема, но не бе, правил съм всичко, не закупувал съм всякакъв вид коли. И да, то просто ми е малко тъпичко. Няма какво толкова да правя. Това сещам, че няма да стане толкова бързо, колкото искам. Бе. Бе, добре, бе. Не е лошо на бързина. И така. Сега да почваме вече с евентите към 13-я. 4 стезания, 3 евента, 100 карбаунти. Така. Почваме с първото стезание. Но окей, ще тая количка, това Lexus, че. Доста е добро. Пишете това между другото, ако имате някакви оплаквания от аудиото, ако се чувам от аудиото, не от аудиото, аудиото. Ако играта е прекалено силна или пък аз се чувам прекалено слабо, може да кажете, смисълта да знам за другия епизод да намаля аудиото или просто да говоря по-силно. Сега след това стезание ще идем да разгледаме колите. Да ви покажа колите какви са в магазина. Не знам честно казано с каква кола даже искам да превъртя играта, с каква ще ми е първата кола, която купувам, абсолютно никаква идея си няма. Ама със сигурност ще взема някакви коли, смисъл няма да съм само с Blacklist колите. Просто видях, че пишете да играя повече с Blacklist коли. И така и ще направя. Тук видях този пряк път, обаче като минавам оттам и става по-дълго, защото колата по трева се движи по-бавно. И по-добре се мина от тука. Вик, Демек 13-я е първия малко по-труден. Ама аз това казах и в миналия клип, мисля, че е първия малко по-труден Blacklist Racer, срещу който вече виждам козор понякога на първото състезание. И да. Ще видим как ще справим срещу него, след като направим работата към него, което той изисква. За да може да се впечатли от нас и да ни покани да се състезаваме с него. Той е лекси с 5 скорости само. Добре, брато. Така. Тук където свърши предишното е началото на новото. И виждам, че тази поредичка ви харесва доста, получава хубави коментари, получава доволни гледания. И затова много ме радва, че поредичката ви харесва.
най-накрая поредица, която да се хареса на повече хора, защото, нали, Star Wars и Left 4 Dead пак гледаха само, не чак толкова смисъл и... Да, нам, просто ли са ви харесвали игрите, изглежда, а тая игричка, като гледам, ви допада. Така че, това ме радва. Че най-накрая почнах игра, която се гледа от повече хора, мисля, Let's Play, че. И се надявам да не ви омръзнеят да си я гледате до края, как се знае, че ще не очаквах тир. Обаче и тая кола се върши работа. Е малко, ето, защото ще да. Да, леко се с 5 скорост със сигурност. Значи съм се бъркал от голф. Ще ми казах, че мислях, че голфа с 5 скорост е всъщност бил Лексуса. Завой нещо ми дава зор, тук не мога да взема. И един speed trap ще направим. Някой видях, че беше написал да си купа А4 и да си изяда с нея срещу ВИК. Правил съм го това доста пъти, обаче аз лично съм фен на четвърката. Четвърката е една от най-тъпите ми коли в тази игра. Една от колите, които най-много ме дразни, искам да кажа. Тето и А3-то повече ме радват. С тях съм излизал доста пъти. И това четвърка, смисъл също, излизал съм, бил съм го. Аз с Eclipse съм го бил, камери с А4, обаче пак не ма кеф просто чак толкова колата. Не знам, няма добър тунинг на такава кола, ние отива тунинг общо взето. Да, не ми допада просто. Допада ми е така си някак лепсус да се блъскам по стените, да блокирам някакви говна. Които с мустанки напират като луди. Каме просто Лексус. То как така от най-десна лента тръгна завива наляво. Интересно. Щеше да почне туториал, обаче аз го спрях. Щеше да гръмне. Направих перфект лънч. Време първо нещо сме за сега. Тия стезания трябва да дигнете възможно най-много на самите снимки и горе ви смята това скоростта. То как така го взе това място? Не
Това първия, където е където се движи най-отпред, трябва да го настигна. Защото това ще ме прецака доста накрая. Добре, хубаво, че еклипса ме послал да мине най-накрая. Малко нитро, изправяме завоя. Добре, братлето го минахме. Тази снимка снима БР, но... Последна снимка. Добре, идеално. Така, състезанията са готови, сега почваме с мисийките. Добре, какви сте обаждане само, бе? Пак звънене, едно. Така, значи ще е мисиите да ударим 4 полицая, да направим 5000 баунти и да избягаме за под 4 минути никакви... Не, трябва да направим баунти. Баунтито ще ни е малко проблем, но ще трябва да направим доста. Ще видим. Трябва да идат на хит левел 2. А Виктория нещо изостава. Roadblock Breton on X2. Минути обаче няма да успея да направя 5000 баунти. Не е на то хит лево. Не съм го ударил, искам да го ударя.
А, тебе когда придумал постязаться. Ну, вчера хода. Добегаем вообще. След това пак ще направим това. Та мисля за 5000 години. Мисията са направени, само балансите не сме направили. Добре. Дайте още малко. Просто че бегам докато до от Хикс 2. Още не е заключено, този квартал го отключваме на този път. Сега като минем 13-я го отключваме. А то, където е там долу. Е тук малко по-надолу. Го отключваме след 9-я е тук. Не! Майната ти! Добре, някой мога да е браво. Браво, брата. Ела, те чукне. Ела, те чукне коза. Бере Хикс 2, сега ще дойдат. Хикс 2 ките. Те грека 120 бан, то ще мога. Барикада, окей. Готови сме. Готови сме.
Вики готов. Те задата точно до нас, така че хубаво хора, това ще е този епизод, надявам се да ви е харесал. Ще се видим в следващия. Чао!